И здравейте хора, аз съм HeartPG и както виждате, снимам този клип сигурно 5 минути, защото са къса 4, 5 минути след теглянето на томболата. И да, поради същия повод, поради който направих 75 абоната, ще направя giveaway на Minecraft Premium аккаунт, който ви беше обещан, така че да. Приемам акаунтът, не е гифт кода ми, вече е купена игра, така че да, това беше. За да се запишете, трябва да напишете запис и вашият скайп. Запис, не, например така, запис, скайп, така. Това трябва да напишете. Да лайкнете клипа и да се абонирате, което е задължително, така че да. Лайквате, абонирайте се и пишете запис Skype. Ако не сте ги спазили тези три условия, няма как да вземете прием акаунта. Така че, да. Довиждане. Записвайте се. Томболата ще я стегля или на 125 или на 150. Така че, да. И до скоро.